И да пуснем и другото да пее, защото само едното ни е достатъчно. Тати! Тати! Кажи сега. Тати! Повтаряй след мен. Тати! Тати! Лукчета! Ти остави това фото. Лукчета! И крокодилката. Нали така казва кака? Крокодилка. Както и подмравка казва кака. Това подмравка ми подправка. А подмравка? Еми подмравка. Да, днеска имаш рожден ден, приятел. Първи рожден ден. Мама и кака имат празник. Пък ти имаш рожден ден също празник вкъщи, само тати няма празник до 8 март, май. Да. Така че да сте живи и здрави всичките, най-важното. И да слушате тати. Да. Лъкче. Тати! А, така, тия са много интересни. Не, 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 не. Вече така доста почва да разбира от нето. Така че много положително. Като кака е, чува какво му се казва. Понаучи се приема да ни пипа дистанционните и разни други неща. Разбира се, както и кака, в никой случай не е 100%. За съжаление, но доста добре. Балончето. Ще го спукаш, бе. А, да, другото ни пееш. Да. Нищо, сега е тош пе. Ето химна на Европа. Другото ни пей, що ли ни го пусна? Да. Дай сега къде се навираме. Кака таблетчето и химикалчето. Химикалчето за таблетчето, да. Точно така, правилно. С химикалчето по таблетчето, да. Браво. Вече всичко знаеш.
Браво! Бабеца на тати на една годинка. Мама и тати. Танцвай, приятели, да. Павеца на тати. Да. Едногодишният павец. Упс, удръж така, приятели. Обратно да го обърнеш, да пишеш с него с химикалчето по таблета, да. Точно така, фишка, знаеш. Чакай да го изключим, да не ти пречи това каналче тук. Опси. Ето 4 годишни времена на Вивалди. Ай, кажи сега чао-чао на всички. Чао-чао-чао-чао-чао-чао. Хубавец, малък. Ай, да. Чао-чао-чао-чао. Браво, а? Така, виж как знаеш да махаш. Разбира се. Знаеш много хубаво да махаш. Да, много си хубаво. Да, много. Тати! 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 Айде да ни пипаме сега тук. Тати!